Здравейте, уважаеми зрители! Днес председателския съвет на Шуменският общински съвет проведе своето заседание и определи дневния ред на заседанието през януари, което ще се проведе на 25-ти. В студиото е председателят на съвета професор Борислав Беджев. Той ще коментира за вас част от въпросите в дневния ред, оная част, която според него е важна и интересна за вас. Да започваме. Добър вечер, професор Беджев! Добър вечер на вас и на вашите зрители, но да се възползваме от това, че все пак е първата ни среща за новата година. Желая на всички зрители на вашата телевизия и на вашето предаване да бъдат преди всичко здрави, да имат много успех и да бъдат 2018 да бъде една наистина година на просперитет, успехи и отлично настроение. Много ви благодаря за това пожелание, професор Беджев. И така да започваме. Дневния ред е от 34 точки. Ние ще коментираме част от тях. Първите по традиция са съответните питания. Има обаче важен проблем на тази сесия. Приема се бюджета на Община Шумен за 2018 година, което означава, че се приемат различни отчети и различни програми, свързани с изпълнението на този нов бюджет. И така, отчет за дейността на Общинския съвет Шумен. Това също е много важно за периода 1 юли 2017, 31 декември 2017. Вие като председател сте вносител. Да, така е. Това е мое задължение съгласно закона за местната администрация и местното самоуправление. Накратко ще припомня на нашите зрители, че за този период Общинския съвет проведе 5 редовни заседания. Комисиите заседаваха проведоха над 50 заседания, като средният брой от проведените заседания е 5, но някои комисии проведоха и повече заседания, за да разнищят в повече детайли обсъжданите въпроси. Бяха приети над 150 решения от Общинския съвет, бяха променени, т.е. бяха актуализирани няколко наредби на Общинския съвет, тъй като живота си тече, настъпват промени в законовата уредба и тя налага тези промени да ги отразяваме в наредбите. От друга страна, комисиите и общинските съветници направиха анализи на обществените практики и внесоха предложения, корекции, които да отразят тези настъпили промени, новото качество на живота в община Шумен. В този период от работата на Общинския съвет имаше ли временни комисии, които да работят, или говорите само за постоянните? Говоря само за постоянните комисии. Тук искам да кажа, че в този период бяха проведени и две заседания на съвместни заседания на две комисии, за да може в повече детайли да бъдат разглеждани по-сложни въпроси, да могат общинските съветници да си съставят мнение от няколко гледни, да могат да съставят мнение от няколко гледни точки по разискваните проблеми. Искам да кажа, че ние имахме една такава временна комисия, която работи дълго време, тази по наредба едно, но нейният мандат изтече и през периода от септември 2017 до декември 2017 тя не е заседала, тъй като изтече периода на мандата й. Следваща точка – отчет за дейността на комисия за отпускане на финансова помощ за лечение през 2017. Мисля, че много ползотворна беше тази комисия със своите решения и на много хора помогна. Какво съдържа отчета? Аз бих искал да... Извинете. Искам да припомня, че януари месец стартираме един цикъл от приемане и разглеждане на отчети, които всъщност това е първи отчет от този цикъл. Накрая в месец март трябва да приемем отчетите и на общинските дружества и предприятия. В конкретния случай Комисията за отпускане на финансова помощ, това, което бих искал да отбележа е, че членовете на комисията положиха усилия
дейността на комисията да протича изключително прозрачно. При ясни правила, за да може действително в ограничените финансови средства да стигнат действително до тези граждани, които в най-голяма степен имат нужда от тази подкрепа. Отчет за 2017 за състоянието на общинската собственост и резултатите от нейното управление по видове и категории обекти на основание член 66А от Закона за общинската собственост. Вносител на отчета е господин Христо, кмета на община Шумен. С този отчет фактически господин кмета изпълнява едно свое задължение, вменено му от Закона за местната администрация и местното самоуправление. И всъщност този отчет постила почвата за разглеждане именно на бюджета на за следващата 2018, т.е. за настоящата 2018 година, тъй като този отчет дава яснота на общинските съветници в кои сфери от дейността от управление на общинската собственост е имало повече по-добри резултати, къде те са били не чак толкова добри. И този отчет дава възможност по-професионално да се вникне в бюджета на община Шумен 2018 година. Абсолютно същото отношение към бюджета имат и следващите две точки, които са залегнали в дневния ред, а именно проектът на програма за управление и разпореждане с общински имоти през 2018 година и план сметка за необходимите разходи съгласно член 66 от Закона за местните данъци и такси. Тоест всички тези три документа, които споменах, те дават възможност обсъждането на бюджета да бъде действително в детайли, професионално и задълбочено, и надявам се да резултата да бъде в максимална степен добър за гражданите на нашата община. Приемане на бюджета за 2018, това може би ще бъде една от възглавните теми на заседанието на 25-ти, тук ще има изключително сериозен дебат. Все пак накратко да запознаете нашите зрители с основните параметри на този бюджет, ще се опитаме в нашите предавания и новини малко по-конкретно да коментираме този бюджет. Това, което мога да ви припомня е, че на 29 декември се състоя общественото обсъждане на бюджета, който тогава по приходите беше заложен на 69 милиона и 391 хиляди лева и толкова и по разходите, т.е. бюджета е заложен като балансиран. Но малко преди да дойда във вашето студио, разбрах една много приятна новина, че в резултат на подкрепа от държавата и добро изпълнение, управление, за което стана дума на общински имоти, за което стана дума в предишните ни точки, в крайна сметка бюджетът ще достигне изключително впечатляващата сума от 80 милиона лева. Ще припомня на нашите зрители, че касовото изпълнение на последния от бюджет през бюджета през 2015 година, т.е. последния бюджет преди да започне управлението на администрацията, ръководена от господин Любомир Христов, касовото изпълнение на този бюджет беше 48 милиона лева. Т.е. ако го съотнесем към 80 милиона лева, ние виждаме така близо два пъти увеличаване на бюджета на община Шумен, което не просто не може да ни радва, но би трябвало много да ни изпълва с добри очаквания за 2018 година. В тази връзка ще припомня и някои по-конкретни данни. Всъщност бюджета на община Шумен се състои от два основни раздела. Приходи с държавен характер, това са от държавно делегирани дейности, които средствата за които постъпват от държавния бюджет. За тази година те са предвидени също с голямо нарастване, а именно те са предвидени на 38 милиона лева. През миналата година те бяха предвидени на 32 милиона лева. Ние виждаме
един съществен ръст от 6 милиона лева на ангажиментите, които държавата поема по отношение на община Шумен. Тук искам да кажа, че държавата винаги изпълнява тези свои задължения и когато ние обсъждаме през месец юни или месец юли изпълнението на бюджета към полугодието, ние винаги констатираме, че с половина 1% задълженията на държавата към общинския бюджет върват с изпреварване. Тоест, към края на юни държавата осигурява на общинския бюджет 51% от планираните приходи. Винаги е било така за последните две години. И останалите приходи от 31 милиона лева, те са фактически собствени приходи с местен характер. Искам да кажа, че тук реалното изпълнение на тази част от бюджета за последните две години също се увеличава с около 12-13 милиона лева. През 2015 година този показател се беше сринал до около 18 милиона лева, а ние виждаме тук около 31 милиона лева. И имайки предвид как се развиваше нашата община през изминалите две години, нямаме никакво основание да се съмняваме, че този показател ще бъде реализиран и дори надхвърлен. Така че това е съвсем накратко по основните раздели на бюджета. Направи впечатление, вече се коментира в медиите след един от брифингите на ръководство на общината, че доста сериозно е увеличена сумата за капиталови разходи за благоустройствени мероприятия. Това е много добро. На фона е на голямата задлъжнялост, която имаше общината в началото на мандата. Еми, сега не можем да не отбележим, че увеличаването на изключително бързото увеличаване на капиталовите разходи, т.е. това, че в общината се строят големи и значителни обекти, е свързано и с много значително намаляване на задлъжнялостта на общината. До сега за две години сегашната общинска администрация е изплатила задължения в размер на 17 милиона лева, която е тези 17 милиона лева са размера на местните приходи през 2015 година. Приблизително. Те бяха около 17 милиона. Да, господин Христов заяви, че са останали около 12 милиона и ще се направи всичко възможно до края на мандата да бъдат изчистени. Това е много така коректно отношение към избирателите и към тези, които след това ще трябва да се явяват на избори. Хубаво беше да има по-малко дефицит, да могат да се решат още преди всичко социални проблеми. За бюджета ще говорим още много. Няма нужда повече да разширяваме тази тема. И ще има още два въпроса, които ще ви помоля да коментирате за нашите зрители. Един е също изключително важен и е свързан с градската пречиствателна станция за питейни води на Шумен. Знаем миналата седмица заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството госпожа Малина Крумова говори по тази тема. Имаше среща при областния управител професор Желев. Но каквото конкретно е свързано с тази тема, с ангажиментите на общината? Съвсем накратко ще припомня на нашите зрители, както те си спомнят, преди около 7-8 месеца се състоя обществено обсъждане на проекта за пречиствателна станция. И от представения проект стана ясно, че проектантите смятат, че при постъпване на парите от държавата, тъй като община Шумен няма средства, няма тия 16 милиона, всъщност ако не бяха платени тези стари задължения 17 милиона лева, може би община Шумен щеше да може да я построи сама, тъй като без ДДС, ако си спомняте, цената на тази пречиствателна станция е 16 милиона. И тази пречиствателна станция, по мнението на проектанти, може да се реализира за един период от около 12 месеца, разбира се, ако не възникнат някакви форс-мажорни обстоятелства.
Бяха представени технологиите, които се предвиждат да се използват за пречистване на водата. И за да се реализира този процес обаче, трябва да бъдат направени редица обществени търгове, така да ги нарека, по закон за обществените поръчки. Те отнемат време, което отдалечава проекта в него от началото на неговото изпълнение. Затова, за да не се допусне това нещо, с решението в точка 13, целта е да започнат тези търгове още сега. Така че в момента, в който постъпят средствата от държавния бюджет на разпореждане на община Шумен, незабавно да започнат строително-монтажните работи и така до края на 2018 година или може би януари месец 2019 година този толкова очакван от Шуменци обект, пречиствателната станция за питейни води, да стане факт. Разбира се, за да се спазят всички законови изисквания, е необходимо да бъде разгледана тази точка, на която вие обърнахте внимание, но, как да кажа, тя е много важна в организационен план, защото ще спести време до крайния момент на реализация на проекта. Тоест, реализацията на проекта не е само времето, когато се построява съответната пречиствателна станция, но това са и срокове, които трябва да се спазят заради тези обществени поръчки. Трябва да се намери най-добрия начин те да върват паралелно. Всички, които могат да започнат още сега и да ни тежат на изпълнението на проекта. Това е чудесно. Значи има вероятност до края на 2019 шуменци вече да разполагат с пречистена вода за пиене. Съществува такава вероятност или в началото на 2019, точно така. С други думи, вижда се края на тая тежка сага, която вече продължава десетки години. Освен това, по същия начин ще се процедира и по другите значими обекти. Те са именно подновяване на магистралния водопровод, който е от язовир Тича. Този начин на организиране на дейностите ще бъде използван, за да може всички тези срокове да не обременяват датата на пускане на съоръжението в срок. Последната тема, която би моля да коментирате за нашите зрители, определяне цени на паркиране в зоните за платено паркиране, управлявани от общинско предприятие, общински жилища и имоти. Ще се повишават цените, това ли е идеята? Не, тук е идеята да бъде намален обхвата на така наречените служебни карти, които се раздават. Нашите зрители знаят, че в централната част на град Шумен има редица обществени организации, които получават по право на малко по-ниска цена, получават пропуски, с които ползват съответните паркинги. Но до сега тези пропуски важаха за всички паркинги на територията на община Шумен. Опита от изминалата година показва, че това не е съвсем справедливо. Нормално е човекът, който си върши работата, да кажем, в полицията, в съда, да получава някакво намаление за това, че ще паркира близо до съда или полицията, но в същото време не е много логично да използва тази привилегия, когато паркира, да кажем, до старата поликлиника пред паметника на Нанчо Попович или пък на някое друго място. Така че тук идеята е тези служебни абонаменти, така да ги нарека, да бъдат стеснени и свити само до паркинга, който непосредствено обслужва работното място на съответния служител. Но понеже пише определени цени на паркиране, предполага се, че тези абонаменти ще бъдат увеличени, така ли?
Значи абонаментите ще бъдат, абонаментите ще бъдат свити като териториално, само до този паркинг, който е до работното място на съответния служител. Иначе за гражданите на Шумен промяна в таксуването няма да има. И за сега не очаквам. Щом сега не се приеме, значи тази година ще бъде така. Благодаря ви много за този коментар, професор Беджев. Ще го очакваме отново на вечерята на заседанието на Общинския съвет, за да научим от вас какви са становищата на комисиите по тези и поставените въпроси от дневния ред на заседанието. Благодаря на вас, а на вашите зрители една хубава и спокойна вечер. Благодаря. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип приятна вечер. Довиждане.